Здравейте хора, аз съм Твистер, днес тук ще играем един мап, World Teenager, може би някой да го знае. Да. И сега какво да се правим? Много давно не съм снимал, това е тъп снимал. И тук има две таблици. Да, се правим да пишете видите. I'm too lazy, so here you go. 1, 2, 3 user. Значи можем да играем от 1 до 3 човека или целият задача в това. World Teenager by GTA Wilson So. Аз значи аз вече даже чуманзе. Бай, добре. И трябва пак да се това. Чакай да обера тук. И аз взех achievement. Аз съм направил цвет. Напред. И там, доколкото знам, трябва да има чисто, да? Там горе ли? Да. Би трябвало да има, не знам. Аз ще направя цвет. Малко накърво си го направя. Аз ще проверя тук за стапно ли. Аз ще ги взема. Това май две брони. Две дома брони. Два. Взимай. Да. Взимай и да. Тук май трябва да се влезе. Изгради си цялата капачка. Да. Така трябва. Да. Къде е тази пачка? И във всеки джар трябва да намираме по едно. Да. И тогава, когато си направим портал към Недъра, ще един... Да, там има много празни джарове и се справи. Видявам богатството на искам. Това е... Кепа. Ай, слизай. Внимай да не падне. Както и тия. И тия вече така чекаме. И с твоето дърво направи един цвет. Да не съм един единител. Ой, трябваше да ударя малко дърво. Ти не можеш. Изгрев си цялата капачка и сега я. Аз се събирам отдолу, като падне. Ние сме гринфилд. Често взема. Земи ги, да. Те са важни. И факли ще взема. Е много ясно. Отдолу е тъмно и се спомнят зомбите. И тук, както виждам, има 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, към 15, 16. О-о! Те ми даха ръцете. Аз си ги взех, чакай. Чакай. Ето ти цветлета. Ето казато е това. Ето ти работа. Чакай. Дадах ти моята работа. Торчовете ти виждат. Не ми торчовете. Торчовете не сърнали. Трябва да са разбили някъде. Ето спирка. И лопата. Само една база трябва да ми даде. Да. И така. Да. Правим двойте. Имам... Да, тук отдолу. Се ти грееха платформите, които си правят. Не знам.
на всеки му се случва. На най-големите протеи се случва. Че ли обраш огъртина? Не. И тук това е някакво, че се е бъдно. Не бързо. Не, виждам как. Хайде. Внимай, че ще паднеш. О, паднах от лавата. Да. Да. Това не се приема. Ама как ще нацеля точно тази дупка? Всеки остров има ендер чест. Не. За кога съм сложил това? Не знам. Сега ще скачам безбройка. Не знам, да рисуваш приложение, не знам. Какво правим? Ще оцелим някак без това неща. Да. Ще си направя. И това ще дам. И казах, Да. ще дам. Да не съм бос и така. И без казка ще дам. Казка, това не запомня. И още да помня. Трябва да ми дава да си направя. Много жаро, видите на миналото. Ето, сега не може да смърля мишката, за да ви покажа. Има недър, снежен, тук с камъни, с нещо такова, някаква туба, много острови има. Има гъби, снежен, село, Adventure Map, такъв дезерт и лабиринт библиотека. Ето синглплеер това мод съм го превъртал и го знам да изискам. Тук едно дърво се е бърнало и постоянно отпада. Фак, не запомних. Yay, getting an upgrade. Какво се прави? Каменна кирка. Сванка трогам. Ще си изкопа също камъни, за да се О, намерих 3 желязо. виж да спомнеш някакъв камън. Смешно. Намерих желязо. Сега си направих. Виж комайка. Това е някакъв дължен камън. Да, има дънжън. Ето. Има дънжън, да. Ще убея, че съм мазен. Бе, има gold, string, wheat, melon seed. Аз имам стрингър. Добре. Можем да си направим легло. Види. То май има 2 часа, не знам. Излиза бързо. Да не да има чест. За да се е заслужава, че се е набил. Дай ми житото, че съм... Че жито трябва да го направя на хляб. Ох, майка му. Оставимо и... Не пипаш. Ох. Ай, стига, бе. Ето ти хляб. Метнах ти за тебе.
Мерси, мерси. Ще направя печка. Оставим всички ценни неща тук. Не мога като се мобил. Тук да не Чакай да видим. Ние сме взели половината ние имаме 36 диаманта, може да се направиш. О, дякую. Ама, искаш, не знам. Искаш да ги пазим за черни дни. Вземам. Добре, О, да не умреш. Къде са? Няма няколко сърца съм. Имаш ли още хляб? Хляб не, само едно уи. Трябва да го пазим, за да си засеем. Ето тук остава. Ще направя се стрин за вълна. Имам 2 вълна. Вече имам 2 семена за ягод. Аз имам 2 вълна и си ги сложих тук. Аз имам едно семе. 3 семена имам вече. И с този дърт тук ще направя така. Аз имам мутика пазис. Само да ги направя. Добре, сега ги засяваме. Е, тук възила е направено. Не ми дърта, знам как да Е, виж, тук има. Не, тук има. направим. Дърт, викам по цяла остров. Да. Взимам едно диаманти. За което? Една лопата взимам. Виж сега. Ще изравним острова до едно ниво и после надолу всичко ще го изкопаем. Искаш ли така? Кажи? Лаги ли се, Не, добре. добре ми върна. На мен. Нима да ни падне. Мира! Сега направих най-големия пил в живота. Имам кока. Къде е кока? Добре. Няма ли кока, искам. Нямаше колко да е. Имаше скелета на майна дрехна. Не си убивал скелетон, убивал се паец. Имаше скелетон също. Да, не знам къде. Се скачва тук. Ох, то сендърче, ще го щупя. Вземи си работите вътре, защото даже май не може да се щупи. Ама няма, ако го щупиш, ще ти заде някакви такива перли и неща. Да. Това е да, но не го прави. А пък с тия неща не може да си крафнеш, да не чест. Да. Ай така ще направя. Аз иначе нямам неща в него. Да, какво да правим? Да го изкупаем? Да, не малко пайни. Ще се върнем като... Да. Като имаме някакъв напредък. И върнахме, за да видите това. Да. Това на всеки остров има. Сега може да бъде чиста да го изкопая. Сега го оставя в... Опа, извинявай, не знам, Едно че сърце му остави. не знам, че има пилите. И сега отивам. Фендер често да го оставя и да го обикновено. Ще спираш ли пак клипа? Да, сега. Да, ние така се записваме за по-важните събития. Да, важните събития са ще записваме. Оставяме в обикновено чест сега. И ще се върнем.
Пак Ще ме на... също така и направихме тук по-силно. Да. Малко с жито. Айде. И пак сме тук. Виждате, малко ресурси събрахме, горе-долу го изорахме. Да. И още за този мап. Да, малко пуснахме да кажем някакви тъпоти тук. Да пуснем Да. малко. Да пък, това стоя е щупен. Мазък чупен бе, Ами, там Виж, има... за този вулкан, ще да ми казваш. За това не да ради. Мгм. Да, там не е толкова особено, само да ти има глото, може да си направим светлини тук. Там има един от Моси Стоун, дето вътре има паяци, спалнери, такива. Ще направя, ако искаш да направим специален епизод за него, как го експлорваме. Да, това ще е сигурно другия епизод, когато успеем да стигнем до там. Да, някакъв там епизод. На нас ни се чупиха кирките. Трябва пак да си направим, нали? Да си направили айрон. Да. Обаче сега тук с малко покопати с това. От тук виждам редстон. Това е един път тук. В селото най-долу има една изненада, която няма ти кажа. Искам да е тайна. Ама ще съм те. И може да спираме клипа, пак да си направим някакви глупости и да го изравим напълно. Да. Да направим както съм почта. Да направим гледате как правим. Да, това Своите пораснаха, наяват да се е. написат. И все пак растат. Да. Тук сме си събрали две вълна от спалнера отдолу. Благодаря за спалнера. Там снимах като ги се Не помня. Да. О, имаме още 6 трънкса, направил сте нова вълна и ще направя легло. Се върнем след. И така, хора, това беше от нас за този епизод. Следващия епизод може би ще отидем да експлорим Някой друго. зад мен. Да. За да си направим храна. Тортика каза, че е някакъв като адвенчър. Това е по-нататък, като си направим. От диамантни врата. Да, може да идем към гъбения. Тортика умря и трябваше да му дам половината от броните си. Да, към гъбения може да идем. Това да е за този епизод. Да. И до скоро.